Господин Балабанов, има ли сред кандидат министрите, които сега лансирате, представители на някакви олигархични лобита, като бивши предприемачи, бивши топ-менеджери, бивши управители на големи компании? Вижте, имената са публични и вие като журналисти имате пълното право да ги проверявате, да ги коментирате, да ги разследвате. Това е вашата работа. Този подбор на проекто кабинет за нас има едно единствено значение. Тези хора да бъдат достатъчно мотивирани със своите професионални качества и да се опитат да свършат работа, защото тези хора са инструмента, всъщност, който трябва да влезе и да направи важните промени, които очаква обществото от тях. Промените, свързани с съдебната реформа и с здравеопазването, и с образованието. И така, това е за нас идеята, този модел, да се опитаме да сменим идеята за премиерска държава с това да върнем парламентаризма. България е парламентарна република. Изпълнителната власт не е случайно наречена такава изпълнителна, т.е. тези хора да влязат и да променят приоритетите, по които всъщност сме обединени с нашите, как да кажа, политически формации от страни, като Демократична България, Справи се, ние идваме, с които така или иначе сме водили позитивен диалог през цялото време, независимо от конкретни декларации в един конкретен момент. Така или иначе. Има ли сред министрите бивши управители на компании, свързани с господин Цветан Василев и госпожа Цветелина Бориславова? Не съм запознат, нямам представа, нямам информация по нея. А когато предлагате на хора така, от бизнеса да участват в правителство или да са кандидат депутати, кандидат министри, проверявате ли по някакъв начин тяхната професионална биография? Ако въпросът ви тук е свързан с позицията ни по отношение на конкретните министри от служебния кабинет, тук отговора не е тайна, между другото, и господин Тошко Йорданов, а и аз съм говорим го казал. Говорим за кандидат министрите ви, не за служебния кабинет. Ами аз ви давам просто пример, защото имаше и такива твърдения. Наистина тогава ние по отношение на тези конкретни министри от служебния кабинет подходихме по-скоро на база и на обществения интерес, така чисто емоционално в началото, за да ги наистина да ги поканим да станат част от това нещо, но след като разбрахме, че те искат конкретни постове, решихме тогава да видим каква е ситуацията и как стоят нещата, какво се крие за огромното им желание за конкретни постове и видяхме какви са фактите. Със сигурност искам да потвърдя едно в този контекст на моите думи. Това не е атака насочена към президентството. Тук трябва да ги разделяме нещата. Това не е атака към Румен Радев, не е атака към президентството. Това са факти и истина и за Асен Василев, и за Кирил Петков. И е хубаво, когато публичният образ е един, а фактите са други, ние като хора, които взимаме решенията, да ги взимаме правилно за нашата партия. Кандидатите за министри на финансите, на енергетиката, на транспорта, специално тяхната биография е свързана с редица компании, които са на партньори на господин Василев, госпожа Цветелина Бориславова, БТК специално за господин Караджов. Това, според вас, дали е притеснително или положително в техните кариери? Вижте, не съм запознат в момента с конкретика дали наистина това е така, но със сигурност кандидатурите и на господин Пламен Данаилов, и на Гроздан Караджов, и на кой друг министър на енергетиката, който всъщност е заместник министър в служебния кабинет в момента. Те са, кандидатурите са на база единствено професионалната им експертиза и желанието им наистина да свършат нещата, за които се борим тук и в пленарна зала, и нещата, за които се припокриваме всъщност и с Демократична България и с Изправи се, ние идваме. Това са инструменти, това са хора, които искат да променят. Наистина това е смисълът, по който ние сме ги селектирали в нашия проект на кабинет. Господин Пламен Данаилов е с нас от толкова много време. Той не е тайна, вие знаете, запознат сте с неговата личност от интервютата и от публичното пространство в последно време. Той е част от нас от няколко години. Така че това са хора, които наистина искат да свършат работа. Сега тук да влизаме в директни конфронтации. Това като с Петър Илиев бяха излезли в социалните мрежи някаква, че фирмата, в която той е участвал, после била продадена на Елена Кръстева. Той не е собственик на тази фирма, той никога не е бил собственик на тази фирма. Той е бил в
доколкото знам, юрист, консултант и консултирал така или иначе. Да, но като юрист е бил запознат с много от дейностите на тази компания. Той не е бил човек, който се е договарял да я продава на Делян Певски въобще. Това е гнусно отношение според мен. Както и по темата за плагиатството, аз и отдавна колегите журналисти ви казват, говорят за някакво интервю на доцент Киселова. Тя излиза в собствения си Фейсбук и профил и казва, че такова интервю всъщност няма. Тук се получава една медийна атака от конкретни сектори в момента към нас, а фактите са съвсем други. Компания като TV7, нали, знаете, че я е била, компанията била под контрол на господин Цветан Василев, господин Делян Певски. Вижте, господин Юлиев и господин Юлиев има достатъчно силна юридическа компетенция. Да, не е тайна, той е бил консултант, доколкото знам е консултирал и БСП, той беше консултант по времето на референдума. Това е професионалист. Да, но между БСП и Делян Певски имаме някаква така морална разлика, морална дистанция. Не, тук говоря за личните му професионални качества на човек, юрист, който си е въртил хляба по нормален, законов и честен път. Така че този човек не е бил част от тези хора. Той нито е бил член на конкретната партия, нито е бил член на екипа на конкретния човек, който коментирате. Да, но ако е бил в бордовете, значи е бил доста запознат с дейностите. Нито е взимал крайните решения. Нека, наистина аз и вчера призовах, нека да се даде шанс за нас, на тези хора, да се опитат да наистина свършат работа, да ги съдим по делата, а не по директните атаки, които в момента вървят, защото освен Мърченко, тези атаки вървят по-скоро в момента от едни конкретни групи, тъй като с вас си говорим свободно по темата за свобода на слово. Вървят директно по едни конкретни медийни сайтове в момента. Знаете кои са те, защото са достатъчно образован. Така че нека да видим какво ще стане. Въпреки всичко ние не затваряме тази работа. На господин Момчил Иванов ще му намекнете ли по някакъв начин относно атаките му? Не само към Демократична България, те са политици, това има работа да търпят на атаки. Но когато става дума за медии, той споменава Капитал, Свободна Европа в някои от своите постинги. Господин Иванов вчера, доколкото знам, се изказа по темата. Той, разбира се, остава с уважение към Демократична България. Тези негови... Не, понеже говорим за свободата на словото. Нас не ни интересува към политиците, кой какво отношение има. Но към медиите, нали, всеки трябва да притежава някакво, да демонстрира респект. Към негов така чисто политически противник от неговия район, както самият той каза. Всъщност той е положително и позитивно настроен, защото, пак казвам, той е бил част от експертите ни състави по отношение на темите за съдебна реформа и правосъдие. Там разговорите са се водили изключително балансирано и мотивирано, така че това са хора, които наистина, пак повтарям за десети път, ще свършат работа. А към кои министри, освен към господин Петър Илиев от Изправи се, ние идваме и от Демократична България, са изказали някакви резерви? Да ви кажа право, понеже бях на тези срещи, когато им представихме проекто кабинета, и от Демократична България, и от Изправи се ние идваме, след като им представихме целия проект кабинет, тук в зала и тук в Народното събрание. Никой нямаше против. Казаха благодарим за представянето, ще го обсъждаме в... Да, но пред медиите после изказват резерви. Еми вижте, Христо Иванов излизаше и казваше, че гледаме в една посока, на другия ден прочете декларация, с която се опита да кадрува. Но това може да е дипломатичност и любезност. Въпрос е... Дипломатичност и любезност? Не вярвам. Дипломатичност и любезност е да държиш на думата си. И след като всички срещи са минали прекрасно и сме гледали така или иначе в една посока, да продължиш този път. Между другото, когато четеш Христо Иванов декларацията в пленарна зала, огромна част от политическите му колеги от Демократична България стояха с отворени очи и изпитваха учуд, понеже знаете, стоим един до друг в залата. Просто те не очакваха такава реакция. Тук въпросите вече са много. Вие в момента сте в ролята си на журналист, надявам се и вие да ги задавате. Защо и как се случи тази декларация, отговорите са Христо Иванов, не в нас. Допреди тази декларация всичко вървеше прекрасно и нямаше в момента да водим тези разговори. Добре, по повод министрите, за които бяхме говорили в началото, вие не очаквате по някакъв начин те в този свой професионален живот, вече като парламентаристи и потенциални членове на правителството, да бъдат повлиявани от някакви финансови кръгове в страната. Познавайки,
познавайки господин Трифонов, познавайки себе си, защото с вас се познаваме и от протестите, и от срещите ни на тема свобода на слово, и от свободното ни говорене помежду си. Убеден съм, че няма как да бъдат повлиявани, защото ако се допусне нещо такова, ние трябва да носим политическата си отговорност и да плащаме тази цена. А за да изобщо, за да се захванем с тази работа, предварително бяхме убедени в себе си, че трябва да вървим единствено по пътя на истината и на промяната. И тук, господин Марченко, тези думи не са популистки от моя страна. Тези думи са искрени, защото вие като разследващ журналист може да проверите самия мен. Да видите какво стои зад мен. Дали стои въобще нещо зад мен. За вас няма сигнали, че сте работили при големите олигарси. И тъй като 200 дни с вас, специално аз всяка вечер бях и на протест. Защото много хора казват, че не са били и на протест. Всяка вечер бях на този протест. Чух толкова много мнения на хора и толкова много мечти на този площад. Няма как да ги предадем. Няма как да ги предам. Така че избора ни с такъв тип хора... Тоест, вие се обявявате и за протест на партия също. Защото, нали, често анализаторите ви споменават като една партия, която... Ние никога не желаехме, т.е. толкова публично да се яхва ваната на хората. Защото хората заслужаваха да бъдат чути на площада, т.е. те да са силата от този площад. Видяхте, вие бяхте от първия ден, както и аз. Много политически субекти излязоха още на първия ден на площада, да се прегръщат с хората. Видяхте, между другото, настроението на хората, дали допускаха всички политически субекти да бъдат сред тях? Не всички. Да. Така, не всички. С това ние запазихме тази хигиена на площада и сега никога не сме си определяли самите ние. Ние сме партията на протеста, ние сме партията на промяната. Ние сме партията всъщност, господин Марченко, която има желание да свърши това, за което е казала с думите си, че иска да свърши в този парламент и се надявам да не се даде шанс наистина, защото да говорим за оставки и да говорим за какво беше мутри вън, мутри с Богом на хора, които не са стартирали политическата си кариера, е меко казано в момента неуместно. Трябва да се даде шанс, трябва да се даде този толеранс, но много се надявам партиите, които се припознават директно като партия, също се лишат накрая от емоциите си да подкрепят този кабинет, за да може в кратките срокове, които имаме до края на годината, виждате какво се случва и с актуализацията на бюджета и с плана за възстановяване и развитие и с идеята на всички нас за съдебна реформа. Надяваме се да вървим по тези неща и да спрем с атаките. България On Air публикува един материал, в който се твърди според техни източници, то не е очевидно нито официална информация, нито проверена информация, няма как да се провери, че от президентството по някакъв начин оказвали натиск върху БСП да не подкрепят вашето правителство и да не гласуват за вашия състав на проекто кабинет. Не вярвам да ви кажа, не искам да вярвам в тези публикации или този тип внушения. Президентската институция е независима. Какъв е нейният статут. Заради президентската институция, заради нарушаването на свободата на президентската институция, всички ние напълнихме площада. Не вярвам това да е централизирана атака от страна на президента Румен Радев. Както и от Деви Вилерик, че нашите коментари по отношение на конкретни министри в служебния кабинет не са атака към президента Румен Радев. Президента Румен Радев в момента трябва да спази конституцията и да свърши процедурата в законов срок. Предстоят и президентски избори. Нека да видим всъщност какво ще се случи. Нещата ще излезат, те ще са факт така или иначе. И накрая ще се види кой какви атаки е правил, кой какви внушения е правил и къде е всъщност истината. Оставете ни да работим, защото в крайна сметка виждате какви са и социологическите изследвания днес в една от националните медии. Хората по-скоро искат вече да се работи и да се върши работа. Доста са уморени от избори. Много се надявам, наистина много се надявам за първи път в историята на 30-годишната ни демокрация, независимо от фрагментирания парламент в момента, основните приоритети, които ни задържат да водим чисто демократичен разговор по този път, да ни провокират заедно да вървим в посока България да живеем по-добре, защото в противен случай компрометирания модел в момента стои по трива ръце някъде в зайчарник. В
вашата идея, господин Марченко, нашата идея беше да го спрем този модел. Но тук аз имам един въпрос към вас. Само секунда, последен въпрос аз да задам, който пак е по повод на така публични и политически изказвания. Да. Ето, от Демократична България бяха споменали, че по-успешен вариант би бил кандидата ви за премиер да остане госпожа Антоанета Стефанова, но заради това, че тя е, че са излезли нейните така познанства с господин Васил Божков и спонсорството му в миналото ли не сте и предложили за втори път тя да е кандидат-премьер? Госпожа Стефанова е при нас заради това, че е стоен шампион и за това, че е морален човек, за това, че е достоен за уважение. Никой не го отрича. Зависимости госпожа Стефанова няма. Това са абсолютни глупости. А Демократична България, те могат и са свободни да казват всичко. Те говорят за това как премиер трябва да е Кирил Петков. За това как, защо сега не е този, ами онзи. Ими той е много популярен. Може би един от малкото след президента популярни политици. Да, популярен. Не казвам, че не е популярен. Между другото, за Кирил Петков сега понеже се съща. Преди да стана част от служебния кабинет, бяхме широко отворили вратата. Тогава имаха една битка с PCR тестове, ако си спомняте. Искаха да вкарат заедно с приятели, защото те са лични приятели с Асен Василев. Тези уреди за бърза проверка на PCR тестове. Спомняте ли си в началото на COVID пандемията? Толкова широко ги подкрепихме тогава. Им дахме възможността, те не ги канеха никъде по медиите. Телевизия 7-8 имаха широко отворена врата за тяхната позиция и битка. Така че се познаваме от тогава с тях, но като проверихме какви са фактите, които не бяха станали чисто наши достояния, вече изглеждат по друг начин в нашите очи. А по отношение на това какви решения взимаме ние по отношение на кадрите, ние носим пълната отговорност. За това взимаме конкретни решения, т.е. Нещо нередно ли е имало с PCR теста? Не, нищо е редно. Тогава те водиха наистина битка в началото на коронавируса, в която ние, след като виждаме колко реална е тази битка, ние им отворихме тогава чисто медийната свобода да говорят и да разказват за идеята си, защото тогава те не получаваха, мисля, подкрепа от никъде по тази тема. И всъщност, ако си спомняте, тази идея така или иначе не се осъществи тогава. Но вижте, човек трябва да държи на думата си до край. Човек трябва да бъде зад думата си. Тя тежи, господин Марченко. Подписите са подписи. С подписи или с хартия. И аз си представете нещо друго. Тук си го говорим като свободни хора с вас. Представете си лист и подпис. И след това декларация. Отрипва от народа си. Какво е казал българинът в такива ситуации? Какво си прави с това лист, хартия и с този подпис? След така директна атака. Подписа не върши работа в такъв един момент. Така че е по-важно да има конкретни приоритети, които да изпълним. Защото тогава, когато някой излезе срещу собствените си приоритети, тогава ще плати най-високата цена. Да бъдем свободни, да вървим до края, да ще водим тази битка до края в името на протеста, че ги уважавам безумно тия хора от общада. И в името на 600 000 българи, които, независимо от ниската избирателна активност, наказаха ГЕРБ за първи път. И тук ми идва финалния въпрос към вас. Защо беше необходима тази декларация и този шум в последните дни? Да чувате нещо за ГЕРБ в момента? Не се ли прави услуга, господин Марченко? Странно е, че не се чува. Ами не се чува. Че няма нови разпити на министри. Ами да, задавайте си ги тези въпроси. Защо не се чува? Защо го караме облечения в розо? Може би това е тренда в момента, да се облечем в розо. Да влиза в ролята на актьор по време на брифингите, да ръкопляска отстрани и да гледа сир. Защо се прави? Министрите на икономиката, на енергетиката и на финансите на ГЕРБ, защо не са привиквани на разпити? Това не е въпрос. Защото Турски поток, Българска банка за развитие, автомагистрали, госпожа Петя Аврамова, бивш министър. Защо? Не знаем къде ще. Просто в момента не се шуми достатъчно за ГЕРБ. Те в момента стоят някъде отстрани и потриват ръце, доволни от една прочетена декларация. Защо, бе, хора? Да се обединим, нали това беше идеята?
обединено да вървим към изчистване на този модел. И имаме време. Добре, добре. Готови ли сте с този законопроект за сваляне на охрана от НСО на бивши премиери? Господин Борисов, колко време още ще ходи с държавна охрана с наши пари? Бъдете убеден по отношение на НСО, че то, точно такъв тип личности ще им бъде свалена охраната при всички положения. Това ви го гарантирам. Това ще е едно... Господин Доган също... Да. Абсолютно. Това ще е едно от първите неща, които ще направим. Просто нека в момента, тъй като знаете колко е напрегната ситуация, да видим дали ще има кабинет и правителство. Със сигурност не е сила болна тема. И всичко имам един въпрос. Ще бъде направим. Имаше едно твърдение на един политик по телевизии, че господин Камен Костадинов от ДПС, да, който е смятан за едва ли не дясна ръка на господин Делян Пеевски, е идвал в 7-8 без да има телевизионни участия. Няма такъв. Гарантирам ви го, защото аз почти всеки ден съм в телевизия 7-8, знаете. Тъй като ние така се опитваме, колкото и в момента да е трудно, да съчетаваме ролята си на телевизионни водещи, които са там по цял ден, и на хора, които са в пленарна зала. Така че това са пълни глупости. Гарантирам ви го, с очите си не съм видял този човек. Ако вие имате доказателства или някакъв доказателствен материал, добре, но аз не съм видял. Не, нямаме такива доказателства. И ние нямаме, не сме го виждали, потвърждавам. И за последен път да спре тази тема. С ДПС нямаме нищо общо. В момента от тиражираните сайтове, които споменах преди малко, вие знаете кои сте, че е информация, че ето първата договорка между Има такъв народ и ДПС за комисията за Буджака, нали така? Има такива твърдения, да. Има такива твърдения. Демократична България бяха за тази комисия. Казаха, че ще я подкрепят. Това е факт. Те нямат избор. Те не могат да кажат, няма да я подкрепим, защото ще изглежда, че те лобират за един от предприемачите, който, нали, е в добри отношения. Само че заглавията в тези сайтове, които така защитават и подкрепят демократична България, че има такъв народ. В първата договорка с ДПС, това са глупости. След като има комисия за Росенец, защо да няма за Буджака? Демократична България казаха и доказаха, че ще го подкрепят. Подкрепиха ли го всъщност? Не знам. Ай, не. Що?